próbálom a grt. Šedím sa. Denný dýchom, čiže 5 bys 5. Vreme za minet. Tak. 300 šut, ще играем. Примерно и де факто. Да. Лошото, че старата версия не мога да купувам бонус. Не е мала да купувам бонус, така ще чакаме бонуса. Тънка най-почваме. Так. Тя 12.50 максимален бет. Май даваме автомата, къде е? Къде беше автоматът тук, ба? Да не е под мене, не. Не е под мене. Тук ли да беше, ба? Да. Клос. 8-8-8-8-8-8-8. Окей, старт. Това съм дал си им се автомат. Айде! Айде! И не може на първа въртка и ги вкараш. 300 шилт. Не знам за кого. Филма 300 ми беше в главата тази сутрин. Като се събудих, не знам. Защото вчера с нощи на Netflix търсих някакви филми, такива ми се гледаха исторически. С войни, мойни, глупси, щуроти и гледах там някакъв. И ми излезе 300. Аз съм го гледал, да. Долго, много отдавна, но вика, май няма да го гледам пак. Цитирон ли, какъв гледах някакъв? Пак за Римската империя, глупси, щуроти и там. Срещу германците там, едно племе. И направи. Едно викингско племе направите Мармалат. Ситирон ли как? Май Ситирон се казваш филм. Не знам. Ама доста интересен е. Много брутални кървави сцени. И много фантастика майна. С един меч, като го хакне оня в главата, му цепише тиквата като карпус. За едно те саморайските мечове. Викам, мале, викам тепа, откъде са взели тези саморайски мечове? Направо му цепиш главата на две. Хайде, 15 шанса за бонус, да, и още го няма. След малко отивам да правя пак етикети. Затова съм толкова рано. Събудил съм се рано-рано, 3.30 още. Бях буден, въртях се в леглото. То лапито ма се буди. Искаше вода да пие и край повече не можах да се спа. Вчера цял ден съм правил 12 часа съм штракал с тоя пистолет етикети на промо писна. И днеска поне още 12 часа ще штракам. Ние много стока сме имали, бе, човек. Направо аз, като съм тръгнал да зареждам, аз съм зареждал като не видял. Ние няма къде да я сложим даже. Жената вика, какво направите? Викам, да разнам. Каза, че искаш детски дрехи и обувки, аз купих. И си вика, какво си купил ти направо? Викам, няма нищо, да има. Даже сега съм поръчал лятното. Лятна стока. По-евтинко е сега. Та таки е там работи. И за качалките не стигнах. Мани, поръчах още 2000 броя. Ти мани биля. Чакам ги тази седмица да дойдат. И от тук, от Германия купих 500 бройки за качалки. Защото не мога да върша работа без тези за качалки. Сняг заваля. Да, ти се не ви изкъпаното време. Да, сняг заваля. Та, точно сняг ми трябва сега.
Нямам нищо против снега, обаче трябва да изчиста пред магазина. На това голяма площ, тротуара. Затова. Нямам никой намерение рано-рано сутринта да почна час сняг да рина. Защото минават от общината и пишат ми солидни глоби. А имам вече едно предупреждение. Защото при една седмица валя снега, ама ние нали не сме отворили магазина, аз не изчистих и дойдоха те ордунг сам, те са... Абе пак имат, абе като общинска охрана, е така, да го кажем. Пловдив нали има полицаи от общинска охрана. Пак са с някакви привилегии. Те ордунг сам пишат това, глобите за неправилно паркиране, е за такива работи. Те проверки правят, не знам си какво. Дойде предупреди, ма вих, трябва да чисти снега тук отпред. Викам, да, добре. Аз му казах, че съм бил във Франкфурт. Къде ми дойде на главата? Викам, бе, днес сега се връщам от Франкфурт, бе, човек, как да го изчисти? Добре, добре, за другия път да знаеш. Той се стопи да яма. Викам, добре. Дойде ме на кола, викам, бе, сега се връщам от Франкфурт, бе, човек, как да го изчисти? Да, па нищо не даде. Аре, ма, магарицо. Аре, 3-3-3-3-3-3-3-3-3. Айде. На 8-8-8, като ми щеш на 3-3-3. Бонус да е. Вие работите ли, ба? Бачкатори си, бачкатори, бачкати. Merry Christmas, day, Merry Christmas, day, Merry Christmas, day. Арима, Merry Christmas. Зен, дядо мраз пристигна. Зен, дядо мраз пристигна. Ай на здраве с чурайбето, бе. Да си пим чурайбето. Вчера, не знам, поне 7-8 човека ще отходи до магазина. Да взема една каса бира, мира, че то без бира не може да се работи там. Седнал съм на един хубав стол съм си изпраскал. И цял ден штрака, магари, задника му боли от сидени. И ходих до магазина за бири, мири, глупси, щуруци да взема. 7-8 майки, аре кога ще отваряте, аре кога ще отваряте. Викам, момент, ще се опитам до 10-12 дена да отворя. Айде чакаме. Виждаме. Магазинки, да? Ще го отваряме от 2 часа след обед до 7 вечерта. 5 часа. Аре, аз 1 час по-рано трябва да отида там. Парното да пусна глупшето ръчи. Абе, там е и дрехи, мрехи. 8 часа да ми се връзват. Аре, защото трябва да се подреждам, отрежда глупшето ръчи. 8 часа да ми се връзват. Пак има какво да прави. Пиш за нея ще ми остават едни... Ей, бонуси! Пиш за нея ще остават едни 300-400-500 евро на ден. Кой ти ги дава? Няма да се занимавам с пияни хора. Пияндета, мияндета, глупси ще роти, както по баровици. Ари се, почваме. Тихо малко се. Добре почваш. Къде ми е сега това, ма? Къде ги събираш? Под мен или? А не, там в ония край. Айде, още един ми трябва ли, какво беше? Не. Не, хвана го това ниво. Или? Да. Няма. Няма. Щитове няма. Аре, ма, щитове. Добре, един даде. Айде, дай. Три наведнъж.
За допълнителни вратки мисля, че даваше при 3. Аре да. Няма до 25 няма да стигна. Умря. Умря. А, дебуши шарка ми направи. Направо си ме направи труден за рисуване. Айде, 50 вратки ти давам. Айде, но. Айде. Давай там се. Давай сега не се стискай, магаре. Айде, ей, ще подмина го. Та такива там рада. 304-500 евро на ден да ми оставят, кой ти ги дава. Неделя и понеделник почивен ден, 2 дена почивни, 5 работни. Нямам шеф над главата си. Не, имам. Жената ми е шеф. Да. Защото го писахме на нейно име. На мен не ми се занимава с документи, има документи, глупши, щуроти, имейли, мимейли. Направо всичко тя да се оправя. И се разбрахме, делим 50 на 50. Първите отидат при лапито. Така че. Нали, тя продължава да се работи там. За болекарските работи и това е. Това е като страничен доход. За нея. Добре. Може и да сме в серия, може и да стане нещо. Тама се бях отчаял. Бързо ги дади. Вие бачкатори ли сте? Я да във вида бачкати, бе. Бачкати яката работа. Аре, дай да направим една кратка сесия на дай ги сега. Умбо от Умбор, кой откъде е? Давай там на по 300 и това е. Аре, дай. Още едно магаре ми трябва. Фургай, виж как го подминава бе мене. Аре, дай. Гледай се малко. Нище. Стигам, така ли ще му оставиш? Ей, пак на последната вратка върза. Ай сега дай 3. 3 броя ми трябват за допълнителни вратки, иначе няма да стане пениса. Е, тя едно ми дава с 3 иска. Няма и то, ще Анди Бу. Маргарин. Едно даде. Две вратки за 4 още. Ай сега трябва 3, иначе няма да стане филм. Един. Два и третия висящ. А, не, стана ли, бе? На по 25 ли сме, бе? Чаха, бе. Що така, бе? Нещо тук се омагиосах. Нещо обърках сметките. Толкова съм ги обърках, тя празни ги, да. Аре, ме, дай нещо, добре. Тук малко дами, мами. 275 евро. И това беше. Не можахме, стигнем и началното баланс. Айде дай ги сега бързо трети път за щастие, кой откъде. Ай, мой домич. Хвърляй там едни 10 кила и ходим се чипками на Марица. Язинка с тебе. Чакай, автомати искам бълбата я. Кво права? А тук е автомата. Пет, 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 за късмет. Айде. Дай ги сега веднага. Цък, цък, цък. Сега гледай как ги дава. Всяка вратка по два, по един, по два, по един. Не сме бон, сега гледай. Три вратки, четири. Четири броя даде. За три броя. Ей пак. Като не сме в бонуса, ги фурга яко. Няма да набави. Фургай, матрал да има. Фургай. Дай вардай, ке реч. Ей, да ти се не висни ги. Ай, спирай да валиш, бе. Че в кафето трябва да ми вали чак. Снежно кафе пия.
да видя от някъде. Да поръчам една тента тук за този балкон. Да, но тук пък тази тента, като завали сняг, ще я сцепи. Само за дъжд трябва при сняг да я прибирам, че той като натижи, ще направи Андибу тента. Ще видя, ще поръчам от някъде. Чакам на моята майка да идва тук и се събира. Някакви работи има, тая маса е нейна тук в... И това бонуса ми го дай. По 25, по 300, нещо такова. Има тук тая маса е нейна. На балкона, глупса щуроти. Да идва да се я взима, че... Имам съвсем други планови. Тук ще направя едно градинско си паре. Една тента ще опъна. Да я видим. Каза, че айде. А, дали ги, добре. Каза, че януари месец ще да си ги вземи. Да я видя. Така, айде сега ми бонус. Аре, мари. Фургай. Думбур, думбур, умбур, думбур. Добре. Давай сега. Бомбур, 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 фургай. Добре. На по 5 ги фанахме. Значи за 25, 6 трябва. Аз що си мисля, че 7 трябва? Аре, давай за по 25 да стигне. Аре, да. Гледай сега, спря се пак на майна. Дай поне един сега, махна тази вратка. И третия викам да е за щастие нище. Дай сега 3 броя. 3 броя ще дадеш 5 допълнителни вратки. Мисля, че така беше. Аре, не се стискай, но. Гледай се малко на парцал. Не. Няма. Да, бонус. Сега те слаба ръки. Е, Коста, един не ми даде. Трима. Магарицо. Един даде. Кого даде? 100 евро даде ли въобще? 151 евро. Жива да не бяха, но живях. 12, 13 секс, 14 ли скокс. 14 секс. Как монети хвърля. Леко да не са сепни с тези монети. Анди Буши Шарки. Айде. Ауто спим. 8, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 1, 15. 1000, 2000, аре, 65 вратки. Да видим дали ще яде още един. Поне дава бонуси, гледам, няма. Те едни бонуси, базовата повече дава. Тире-де-де-де. Тири-дай-дири-ди-ди-ди-дам. Студ на кутийки, захарни филийки. Викам, какво взе да бучи? Аз забравих, че поснах се до мялната. Честно, че жената легна с лапето преди мен в леглото и аз си допия водката и тя вика, слъжи си после чашите от алкохола вътре и пусни се до мялната. Аз нито чашите служих, нито нищо. А право се отцепих, аз изморен, забърза през банята и директно в леглото. Тази сутрин към чая да оправя тук. Те чаши маше, да ги махна. Да пусна се до мялната. Стане жената да не има би източилката по главата. Ще ми направи джонги. Забрави ме ти, а бонус веднага ми подари. И 10 000 евро може би. Чуваш ли? Анди бушише арке. Рано-рано си пея. 5 часа и 14 минути. Кой като мене да се случи толкова рано да си пее. Куца майко, ям стружки и пие безоловен бензин. Каза тя и взе да се скуби.
закусици. Фарма. Фургай там матерал. Гутлюк, мътлюк, давай нещо там. Гутлюк, окей. Люка го имам, гута го нямам. Или т.е. гута го имам, люка го нямам. Няма значение. Какво значение има, като няма смисъл. Важното е баланскина. Какво се получава там. Какъв матрал дава, да. Работна на 6,25 лира. Чуден какво правя сега. 12,50, 3 бонуса. Менте бонуси такива. Линия валет. Ай, ще остава до 300. Ще остава така и после последните 300 ще ги изиграваме 6,25. Нали играта е 300. Нали бачка ти ли бе? Я да проверя аз. Бачката ли си бе? Али, къв стуте. Къв стуте наистина. 0 градуса ли е? Минус 1 ли е? Колко е? Не знам. Минус 2 ли е? Нещо такова. Упс. Сега правим един фишек и бонусът е тук. Гай сега какво стане. Около 450 ка стане баланса и на ми бонус. Аз съм програмирал тази игра. Гайте се. Ето идва. Пичеса. Събира легиона си. Събираме легиона сега и се впускаме в бой. Аре, Мари. Анди, буши шарки. Фургай нещо. Днеска няма да се набутвам. Че жирата ще ме бие вече. Вчера пак ми бран казал не 2 кила. На нейния профил. Те парите му и тя им брънка, що ми играш от профил. Нали, затова са жени да брънкат. Ама да се ни живи и здрави и това. Да ни гледат децата там. Че, иначе, без тях на къде. Без тях трябва да почнем сами да си бъркаме по дубките. Бонус дай ми ти. И нанди буши шарка, не ме прави. А веднага на 4-4-4-4 ми се обади с бонус, може би. Бонус дай ми ти, Янди Буши шарка не ме прави. Чакай, че на 300 казах, че ще бутна нивото. Да не забравя, да го бутна. Трябваш ми за да живея и без теб не мога аз. Мик. Куштрик. Слона, мой приятел, може би. Бонус дай ми ти. Дири-дири-дири-дири-дам. Пичо има, няма нищо да стане тук. Три бонуса видяхме. Бутнем нивото ли? Да видим поне четвърти. А оставам ги тези въртки да се изиграят и я бутам на 6,25 и кой откъде е. Поне три бонуса видях. Не. Тени бонуси. Това не един е одър и втория, бутни третия. Така стана. Айде, кафе автомата се изключва. Да отивам аз да щракам етикетчета. Какво да бутаме 6,25? Ще има ли баланс въобще да свършим тези вратки? 18 вратки, 222. И 50 баланс. 210 вече. За 17 вратки. Тя май ще ме изчисли точно. Може да има 1, 2, 3 до 5 вратки на
6.25 и това ще. С две думи нямам думи. С две думи сесията отиде на Андибо Маргарин. Направим оале ли си, заамбюр ли си. Ако умра и загина, вей не мой да плачете. Какво беше? А на гроба ми елате. Песна запейте. Ей, верни другари, песна запейте, мене спомняйте. И какви песни знам. Ако умра и загина, моля да не жалите, ви на гроба ми елате, песна ми запейте. Ей, верни другари, песна запейте, мене спомняйте. Аре. 6.25 имаме някоя друга връчица. Ба-на-на-на-на. Аре да, е, не иска. Викам сега на първо тупване и сме в болница, ама не иска. Не сака да е изцепало бондрака. Кога сега ще ми направиш още едно тупване и да вкарам още парадата, гона за трето тупване? Знаеш ми системата на игра ли, Костасия? Но това не означава, че ще го назад трето тупване. Тъй като и аз не знам. Ще видим се. Кога ще ми направиш второто тупване? Или направо на второто тупване сме вътре. Макар че с този баланс може да ми направиш три тупвания. Да те видя дали си в серийка. Дари-дари-дам. По-скоро второто тупване ще ми го направи около 30-40 евро като станат. Да ме зариби. Да вкарвам парата. Аре де. Прави чуденка. Чуденка и питам какво да ми сложи. Това не е тупване. Това не събори, моето обличе. Тупване като има шанс. Това е просто... А, ето го второто тупване. Айде да видим сега трето. Серия ли си? Уау, да ви служи. Нище бундрука сцепен. Ей, как ги подмина на... Чай да въртна два-три пси. Ръчка. Ръчка ти направя. Ръчка. Ръчка ръчкова. Ръчкасова. Добре, печалба, дай. Ай сега. Бой на магаритата. Так, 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 някаква сума правим тук, каква ще да е. Хайде. Какво значение има, като няма смисъл. Давай се. Фъргай матрала. Айде, че са вкучених от ступна. Не можеш да ми платиш болнични ти даш. Айде, давай. Айде, Мари. Мишка. С малка пишонка. Бибишонка. Ей, не ще я направи трето тупване. Няма да изреждам пари. Ако ще.
Някоя друга сесия ще е гона на 6.25. За третото пване. Отивам да върша работа. Аре да е напред третото пване. Третото пване моля. Добре, не е в серия. Хубаво. Спокойно мога да завърши сесията вече. Видяхме и третото пване. Не сака. Ако не го бях видял, сигурно ще я да сложи. Като си знам акъла. Чакай, още малко ли? Майни дами от Херен, ladies and gentlemen, дами и господа, другари и другарки. Работата с Талан Дибуш Шарка. Три бонуса на Максбет и 1000 задно салто. Имал до. Така. Имаме за още две. Айде и последна. Чакайте, ще имаме за още една или? Да. Може и за две, ако да е печалба. Няма. Еми, ще смина нивото. Виждам, че нямам баланс. И без да ми го казваш. Аре да. Това нещо са разбоначи. Хубаво, няма значение, ме мисля. Нещо трябва да се зарвали. Ай, кур, къде?